здравейте в четвъртия епизод. И днес ще оправяме и сега ще оправяме нещата в този несисер. Да започваме. Имаше доста неща да купуваме. Много. Сега ще сложим тези два молива. Ето тук. Единия ето тук. Ето даже ето тук ще ви покажем. Така. И другия тук. Хора, сега тези две гумички ще ги сложим тук. Просто ги размених, защото да ми е по-добре, защото не обичам малко тук да ги взимам и така. Така, иначе сега слагаме първото лепилце, второто и третото. Сега това, къде си поострих един молив. Така, тук е едно мече. Много гадно мече, брат. Което Теди Бер. Хем гумичка, хем острилка. Така, тези буклуци ги слагаме тук. Това ще го сложа в раницата, когато отидем на София. И това. Не това. Да. И сега да започваме с химикалките. И тази химикалка ще я сложим на София в другия несисер. И някои може и други химикалки ги сложим. Аз, хора, съм си взел няколко химикалки да имам. Ще взема всички еднакви химикалки. Така. Така. Сега, хора, ще ги сложим тук. Ето, даже ще ви показвам. Ето така. Не знам как да ви го покажа. Черните химикалки са за матурите. Нали знаете, когато има матура, се взимат черни химикалки. Защото не можеш да отидеш на матурата госпожо, нямам черна химикалка и ще използвам една синя химикалка, която една хвърли. И така. Да. Така, иначе взимам една за да купувам на тестове. Така. И сега, хора, ще ви кажа чао и в петия епизод ще се видиме.